Знаеш ли как повечето хора съсипват най-силните си изречения в една реч? Казват нещо важно и точно когато трябва да спрат, те продължават. Започват да се обясняват, да добавят, започват да се дообясняват и магията накрая изчезва. А истината е проста. Не ти трябва повече говорене, за да дадеш сила на твоите думи. Трябва ти пауза. Бях поканен на един семинар за личностно развитие, където разказвах тежък момент от своя живот. И в един момент казах, мислих, че животът ме наказа и беше срещу мен. А той просто ме изграждаше, за да стана човекът, който трябваше да бъда днес. Пауза, поглед и тишина. Залата замря. Не защото съм казал нещо нечувано, а защото спрях на точното място. Дадох на хората време да го усетят, да го преживеят, да си го представят. Виж, думите сами по себе си не правят впечатление, но когато им дадеш тишина, те оживяват. Ако говориш без спиране, хората няма да могат да хванат най-важното от твоята реч. Ако направиш пауза, тогава те ще наострят уши и ще запомнят казаното от теб. Златното правило е, че когато искаш думите ти да имат тежест, просто не ги повтаряй. Просто спри и остави тишината да говори вместо теб. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.